Добре, копеле. Какво ти има? Предпочитам да си го запазя за себе си. Искаш путка, нали? Ясно. За теб съм като отворена книга, но аз ще искам путка, не искам хуя ми, ама когато си пожелая путката и тя нещо ми реже и ми писна вече ми писна. Ами не знам, копеле, просто бъди себе си. Нали знаеш? Ябълково мартини, екскурзии в Турция, педалски работи. Ми то хубаво, ама като някой мадама ми завърти главата я заведе в Турция и там остава за някой турчини, това е положението. О, извинете ми, може ли още малко от тия тестени вагини, каквото там? Ти си вагина. Хубаво, ама съм ти бал майката. Виж сега. Знам какъв ти е проблема. Като малък майка те чукаше и правеше всичко, което ти каже. И сега искаш всяка друга жена, която срещаш, да те чука. Ама защо говориш така? То аз ги чукам. Така ли, аз от време на време правя ни извращения. Някои вечери давам на жените те да ме чукат и си представям разни работи. Говорим за теб така, че да забравим какво казах. Ало, ми дано да успея. Не те ли режат от време на време, защото мен като му отрежат им става много гадно, не чак им падат малете. Режат ме, като кисело зеле. Верно ли бе? Еми не баш. Това си е чиста лотария, ангеле. Всички бихме искали да сме в клуб Butterfly и стриптизорката да ти направи нещо по-специално. Но повечето пъти си оставяш с един прост стриптиз и се комплексираш. Ама аз просто искам на топ на чушката без да се комплексирам. Какви стрипти си ми говориш тук сега? Това беше само пример. Добре, урок номер 1. Огледай се. От всички жени тук, коя по-точно би искал да чукаш? Не знам. Елна. Клющавата ли бе, що? И що па не бе, чаровница е какво? Да, клющава и страшна чаровница. Хубаво да е, точно това ме привлича. Добре бе, копеле, хубаво. Щом не си харесва, иди и купи едно ябълково мартини. Ми ако му отрежи, какво правим, копеле? Ми то това е интересното, иди и си пробвай късмета да видим. Как мириша? Ми отде аз знам. От одеве ми намихтя нещо, ама май не беше от теб. Не можеш ли ме подушиш? Аз след малко си тръгвам, ако не се задействаш по въпрос. Отим ще. Искаш и малко тестените вагини? Аз се чудих откъде ми намихтя на риба от одеве. От мен намихтя. Така и предположих. Какво стана? Бая, здрава пред совата в уста. Значи те отряза, А не бе, във вторник ще вода на кино. На кой филм? На никой бях саркастичен. Как се чувстваш сега? Ами как да се чувствам, като ауспуха на което върви на олио? Лошо? Ми да. И сега какво да не вземеш да се предадеш? Сигурно то. Вчера беше у нас големите бомби, сега тая клющавата писнава да мрежа всеки ден. Добре, урок 1 приключи. Какво значи това сега, бе? Базикаш ли ме? Урок 2. Пини си малко. Не, пробвай от назобения сироп. Ама аз не го харесвам. Пробвай, има и ментичка. Така бива. Ай! Още малко. Оха! Сега как е, баце? Май усетих ментата. Приключи го. Моля си го разреда малко. Пи до дъно. Така. Сега как се чувстваш, а? В 7-3 мадо! Само дето бая ми се престрава, ще стискам до после. Екстра! Сега отиди с третото си мадо и поговори с онази ето там. Чекай! Май малко се насрах. Да изподели ли? Шшш! Не казвай на никой. Ако тръгнем да правим интимни работи? Ни се плашиш, ще го обършиш. Ще и дам да го лиже. Щял да ми го разрежда. Признавам те, ангеле.
Наистина ти лизаха лайняния гъс. И после се натискахме. Ама май не ти е харесал особено. Натискането е трябвало да бъде преди лизането, а? Боля ме третото мадо. Направих и кенефа салата, така че да му мисли.